Мен, ето сега семейния консултант да каже тежката си дума. Кое е правилно и кое не? Кое е правилно от всичко това, което... Да. Ами по принцип не имам работа да казвам кое е правилно, кое е грешно. Мога да дам само моето мнение, нали така? Защото важно е. Ами най-важното, което трябва да знаем преди един бюджет е преди всичко да знаем колко самите ние струваме. Нали? Така че първото нещо, което аз бих препоръчал е всяка двойка да си направи оценка на активите, които притежава. Тоест това са жилище, това са земи, това са неща, които притежава. Също и дохода, който принася, нещата, които има и когато сложи това нещо на един лист хартия, нарича се оценка на активите, ще може реално да знае какво е състоянието. И оттам нататък може да се промени целият начин на мислене, понеже когато знаеш, защото някои хора дори не знаят колко неща имат. И всъщност изобщо не влиза в категорията бедни, може да си мисли, че такива, но всъщност да притежават много повече. И след като това нещо се случи, това ще им помогне, за да могат да взимат адекватни решения. Понякога двойката може да има изплащане на жилище и много други неща, задължения, кредити, битови кредити и така нататък. И тази перспектива е изключително важна, за да може да се започне от тази изходна точка, след което ако няма бюджет, по принцип е добре от 3 до 6 месеца да се следи, да се прави анализ на харченето. Това, което си му каза с... Точно така. Да, за 4... Нека направим нещо практично, може да се вземе един хартия, да разделим на 4 графи. От едната да пишем категория, плюс, минус и равно. Нека направим реално. Това нещо. Плюс, минус, реално. И равно. Равно. Което ще рече категория, храна, както Жулейта каза, дрехи, сметки и всички тези неща. Описваме ги приходи, разходи накрая равно и по този начин ще разбереме какви категории разходи сме направили. И накрая ще трябва да направим седмичен списък за това, което харчиме, след това месечен и след като за 3 месеца сме правили това нещо, ще имаме реален поглед на това, което ние потребяваме. И следващата стъпка ще бъде годишен бюджет. Някои хора, както ти каза, фон почивка, нали? Да. Дори в момента за почивката и какво правят? Отиват до банката, за да теглят кредит, за да могат да отидат на почивка, защото не са го планирали. И нека да ви кажа, ние откакто сме женени до сега, винаги не била планирана почивката, просто ние си заделяме сумата, знаеме, отиваме на почивка, ще ни трябва тази сума и успяваме да го направим, нямаме нужда да... Тоест от приходите всеки месец вие си отделяте за този абсолютно фонд почивка? Абсолютно, спестяването за мен е задължително и няма да стане, докато не се превърне в емоционален приоритет. Тоест да нещо в нас, да, трябва да се навдигне, за да може всеки веднага, щом дори прихода, да се отдели някакъв процент. Експертите препоръчват, примерно, 5% е разумен процент спестяване. Ако го успеете да го постигнете, браво, чудесно. От заплатата, примерно, или сумата, която получаваш? 24% изплащане на заеми. Точно така, между 20 и 30%, да. Даже това е идеалният процент. Да, 24% е перфектният процент. Научени подхода на сега. Абсолютно. Между другото, аз съм тези таблички, които ти правиш, точно за това ли, което... Ти не казах какво съм включил в тези таблички, че хората ще кажат... Близо, само видях разчертано нещо, това, за което той говори. Да, в общи линии същото е. Точно това правиш. Разделяш си разходите, които са ти задължителни. Това ти е примерно бензина месечно, за страховките, не, за страховките си годишни. Разходите по примерно ток, парно, режим или как се казва. Да. Сметките и кредитите са в началото, те кредите, са неизбежни. Храната и така нататък, и така нататък, и така нататък. И просто това са си едни постоянни таблички, които са единственото, което променяш отгоре е месеца. Виждаш как лятото някои неща са ти по-ефтини за сметка на други. И така, и когато не успееш, защото наистина той е много прав, че бюджетирането ти спестява адски много. Човек просто понякога не знае с какво разполага и не знае как, ако седнеш на една вечер и си напишеш всичките тези неща и в един момент ще стигнеш до извода, че ти дори можеш да спестяваш. Точно, но да. Когато нямаш, примерно нямаш никаква финансова дисциплина и просто видиш ни пари и си кажеш, ох, кари и така нататък, тогава харчиш. Жули, не е ли точно така по-емоционално отношението на жените към парите? Ами така общо, защото като малко пари да се харча. И аз съм дошъл на едно място. Часът на мама. Възможно ли, потежим ли се за теб тези 5%, които споменаха и стояни си му да се спестяват? Не винаги, защото зависи много на месец как... значи при нас някой път ни са по-малко разходите, някой път ни са повече. Но зависи от разходите как са. Но
примерно на нашето голямо семейство, поне 60 лева за ядене не трябват на ден. Да, да, да. 50-60 си отиват на ден. А пробвала ли си някакъв такъв начин с описание на пробвали нещата, си, които... Пробвали сме този вариант. Не става. Пробвали? Не става, не. Не заработи добре в нашето семейство. Аз мисля, че разбирам този момент, защото... Как можем да помогнем? Ами основно, когато говорим за лични финанси, проблемът е преди всичко психологичен, по-скоро такъв, отколкото... Значи 85% навици и 25% знание какво прави с парите. Ако ми питате мен, понеже е свързано с навици, с дисциплина и... И това е много важно, да развием това нещо в себе си. И първото нещо, което мисля, че е много важно да се каже, е един принцип, който аз наричам принцип на резервната икономика. И това не съм го измислил аз. Питайте успешни хора, аз съм изучал живота на такива, включително на милионери, които казват, единствената причина, преди която аз не се провалих, е факта, че аз съм прилагал принцип на резервна икономика, който ще рече винаги да имаш резервен фонд, който да е при евентуални сътресения. Да. И това е неизбежно, между другото. Точно така, това е разумно. Да. Да. Не съм много, но никога не стигам на нула в картата си. Не мога да си го позволя. И миналата година така отнесох на морето с децата. Знаеш как помогна? Не, Богдана също никога не стига на нула, но към позитивното. Тя винаги изпраща дебити. Да, но как ти да? Аз си признавам, че наистина нямам изобщо достатъчно добри умения и познания в тази област. И това, което слушам, просто ме кара да направя уроци по нещо друго, което е според мен също толкова значимо. Да седнеш и да си прецениш приоритети и как да си ги финансираш. Тоест, това е важно. Ако примерно вземеш кредит, с който примерно, това са вече по-големи неща, но стават пак, си построиш къща, на която ходиш непрекъснато и изчислиш, че за 10 или 15 години тази къща ще ти се върне със спокойствието, с това, че примерно не мислиш за почивка и не инвестираш в почивка, с това, че винаги има място, на което да отидеш и така нататък, и така нататък. Това реално ти носи истински финансов ефект. Ако я построиш сега и си хората си казват, да, ама трябва да си заложа жилището, да взема кредит, на който му оплащам 20 години или 30 години лихвите. Да, ама къщата ще става все по-скъпа и тя след 15 години ще изплатила този заем така или иначе. Първо. Второ, инвестираш в зимни фондове. Ей, банките, това трябва да... Това е важно. Нали? Инвестираш в зимен фонд, примерно, някаква малка сума, средна, там има финансови... Дори и сам можеш да седнеш по сайта и да се ориентираш. Да. Трето, има застрахователни инструменти, пак финансови, които ти дават възможност с същите пари, които имаш, така или иначе да ги инвестираш вместо да ги връщаш като данъци, да ги инвестираш в тези фондови, тези пари реално остават в теб. Тоест, в един момент има много места, от които можеш да си помогнеш, за да се малко да захлебиш. Аз си мисля, че за съжаление тук в България хората, които не правят така, както теб, както Симо, Ива каза, че също някои неща вече умее. Повече с хората, които не го могат, това и не го правят. Ето и на Жулиета и е трудно да се справи с този трик да запазиш парите. Какви са трикове, между другото? Абсолютно финансови трикове. Стояне, би ли могъл по някакъв начин да й помогнеш с консултация и тя да се справя по-лесно? За сега ли говорим? Не, по принцип. Добре. Не, по много време и аз си мисля наистина как да обобщим този разговор и къде да отправим нашите зрители да влязат в подробности и да се занимават с това, защото очевидно той много е чел, това е наука. Добре. Според мен е усет. Според мен е просто нюхът на парите. Добре, ние сме консултанти, сега си ми. Може да го направим тогава като прости практични стъпки. Аз обичам да категоризирам нещата. Да. Значи първото нещо, което, както и казах по-рано, е да се сложи един резервен фонд от минимум 500 лева, който да се постави като основна цел. Ако в момента имате дългове, потребителски, най-разумният вариант е да сложите една сума от поне 500 лева, което ще е резервен фонд. Ако трябва да си поставите цел без почивки, без удоволствие за няколко месеца, обаче нека стане това нещо емоционален приоритет. Следващата цел ще бъде да се направи резерв, който ще за 3 до 6 месеца, мисля, че е разумен. Това е фонд безработица, защото на всеки един от нас му се случва нещо. Фаза от живота, в която преминава през нещо. И всеки си казва, мен няма се случи, обаче е доказано, че 85% от хората на планетата преминават през поне една много тежка финансова криза при живота си. Така че някои хора казват, ти си негативен,